Увеличава ли се броят на пациентите с заболявания, предавани по полов път? В последните години заболяванията, предавани по полов път, се увеличават както в световен мащаб, така и в България. Съществена роля играе глобалната комерциализация в условията на прехода у нас, непълната диагностика и неправилното лечение. Ежегодно стотици, хиляди хора заболяват от полово предавани заболявания. По данни на Световната здравна организация, всяка година се откриват около 250 милиона нови случаи на болести, предавани по полов път, въпреки че действителното им разпространение в света не е точно установено. Това налага всеки човек да има минимум познания относно полово предаваните болести, за да знае как да се предпази от тях и да потърси компетентна медицинска помощ. В края на летния сезон в България, както обикновено, може да се очаква повишаване на броя на регистрираните случаи с сифилис, гонорея, хламидийни инфекции и други полово предавани заболявания. Тази тенденция се наблюдава закономерно след сезона на отпуските. Броят на заразените се увеличава заради обратния приток на хора от черноморските ни курорти и чужбина. Най-рисковите групи са младежите, затова специалистите предупреждават да се използват необходимите предпазни средства, особено когато се осъществяват случайни сексуални контакти.